ако едно момиче има нужните качества и иска да бъде модел, конкурсите за красота са перфектният начин това да се случи. Не работя с методите на моите колеги, никога не съм го правила. Лицензите, правата за тези три престижни конкурса, може би малко хора знаят, се държат от Доналд Тръмп. Митови легенди има за каталозите с момичета за поръчване в модните агенции по света понятието мъж модел, нали, един мъж модел може да изкарва много пари. Не мога да отръка, защото ти си ми близък и аз не мога да те лъжа. Не мога да отръка, че това го има. А ако даден модел е направил име, парите идват от всичко. Митовите -то легендите винаги съдържат а, доза истина. Ако си модел в България, значи си жив умрял, защото с това не можеш да се изхранваш посмъртно. Има ли плащане? ето, скъпи, коя камера да гледаш Която си избереш. Момичета. А, това е до живот. Здравейте, уважаеми зрители. Отново сме се събрали с страхотен човек, който ми гостува днес. И ще си говорим на тема мода. Какво се случва в света на модата? Ще ми каже моята страхотна приятелка Мира Матеева, собственичка на VIP, VIP Fashion Group. Поправим, ако бъркам. Точно така. Модна агенция. Модна и event агенция. И ивент агенция. Организатор си на Miss Varna, Фестивал на модата в Варна. Сигурно още една камара други неща с които не съм запознат. Много. Вече, ти си вече ти ще влезеш в твоите си води и ще ми разкажеш подробно какво, що и как се случва. Здравей. Първо здравей. Първо Благодаря здравей. Ти, че при поканата да ми доеш на гости. Аз ти благодаря за поканата. За мен е изключително удоволствие да ти гостувам в това страхотно студио и съм изцяло на твое разположение да отговоря на всички предизвикателни не до там твои въпроси. Не до там е добро отношение. <laughs> <laughs> Трябва да има някаква граница, която да не преминаваме. Откъде да започнем? Кое ти е най-любимото събитие, свързано с моята за мен върха на всичко в моята кариера и както често метафорично обичам да казвам, това е конкурса мис Варна, на който гледам като на едно мое собствено дете, което отглеждам вече повече от 18 години. И в развитието му и отглеждането му и реализацията влагам цялата си душа и сърце, много любов и много професионализъм, разбира се, за да стигнем до наистина този конкурс да бъде обявен еднократно за най-добрия конкурс за красота в България. Аз съм а, имал възможността да присъствам веднъж, а, поради така технически причини, само веднъж. И трябва да кажа, че беше впечатляващо събитие, наистина. Много ти благодаря. Освен всичко останало, сме да кажа, че и варненките са много красиви жени. О, да, да. Пословично красиви, да. Известни сме с това. Как се организира един такъв конкурс, като ми изварна? Ами... По принцип, всяко едно събитие, което има за цел да бъде наистина реализирано професионално и да поднесем на аудиторията една качествена продукция, е доста сложно и смело начинание. Разбира се, аз не бих могла това да го направя без невероятен екип, който имам вече от доста години. А, а и амбициозната цел, която си поставих още през телечната 2005 година, когато стартирахме с първата мизварна, беше това да не е поредният конкурс за красота, а нещо, което да се отличава. Да бъде различно, да бъде нестандартно и с времето мисля, че успяхме да докажем, че мизварна не е а, обичайен конкурс за красота, а се превърна в един грандиозен спектакъл, който се откроява с нестандартна хореография, атрактивен стайлинг на участничките, една характерна, различна сюжетна линия, която всяка година е различна, с много артистични перформанси, танцови превъплъщения, актьорско майсторство от страна на миските, които участват и разбира се наситен с много блясък и красота. А по време на конкурса, вие всъщност, малко вече да влеземе в детайли за самия конкурс, uh -huh. какво гледате, когато трябва да избирате Миск, Мизварна, предполагам, те всъщност има ли някакъв универсален начин на оценяване? Като цяло има критерии, първоначални, да, критерии. които са важни още по време на кастинга. И между другото, тук... Много хубав въпрос ми задаваш. Аз ще го задълбоча малко, защото м според мен, поне в а, годините, а ми прави впечатление, че аудиторията не е наясно с така наречените критерии. Това предизвиква доста негативни и не до там адекватни коментари от нас. само аз, нали така? Абсолютно, да, очевидно. А, така че разяснението може би било интересно на, на вашите зрители. Като първо е важно да се каже, че ако говорим за регионален конкурс, е много важно самите участнички да бъдат от, в случая, Варна и региона. Или ако е Мис София, по същия начин. На второ място има критерии за минимална височина, която е добре да бъде минимум 1,68 и 70. От там нататък да има така хармонично тяло, приятна визия и разбира се амбиция за развитие личностно някакво. Тоест, освен външния вид, е важно и самите качества на самото момиче. Тоест, интелектуални, а, образователни, а, интереси и разбира се талант не на последно място. Ти нали осъзнаш, че сега като казваш, че са важни интелектуалните Качество, ще се намерят една камара хора, де ще бе, те... Всъщност, моделка, манекенка, каква е разликата? Има ли... А, как, на какво залагаме в, при конкурсите? Значи, а, моделите и миските... Като цяло, не би трябвало да имат а, нещо общо, когато говорим за участие в конкурс. Но разбира се, много често, ако а, дадената участничка има опит като модел, това е плюс, защото това означава, че тя вече има опит от към стойка походка на сцена, тъй като за един конкурс за красота. Визията не е на 100% единственото нещо, което е нужно, защото 50% от а, класирането финалното се дължи на сценичното поведение на момичетата. Как стои на, Тоест, а, как стои на сцената. Как ходи, как позира. Точно така, защото има момичета, които... А, Изглеждат перфектно с нужната височина, ам, хармонично тяло, красива глава, но не умеят. Е ми, <съща> из... да. да, разбирам, okay, да. Звучи много... а, но не умеят а, да се движат добре на сцена. Няма тази харизма, излъчване, точно така походка, и а, това със сигурност прави впечатление. Така че 50% сценично поведение, пересе, всичко, което опира до самата визия. Естествено, нали, нещата от към интелект и така нататък, ти се засмяма, то това е много важно, но не бих казал, че в България му се отдава толкова голямо значение, така да кажа. Аз се засмях, защото преди време в твоето място следеше Нанси Карабойчева, която е мис България 2013. Да. И аз с нея, тя ми е близка и с нея се посмяхме сериозно, защото моето впечатление, и гарантирам, че това не е само мое впечатление, като се отиде на тези конкурсите, особено на световните конкурси, те всички се борят за световен мир. И знаеш, че нали, има причина да се, да се говорят някакви неща нали, за така е, абсолютно моделки, е, така. манекенки и така нататък. Така е. А, тук а, отново подчертавам, защото преливаме от... Нали, едно е регионален конкурс, друго е, е национален, трети вече вариант идва а, международния. Е, ти ще внесеш а, повече защото аз съм много далеч от да, това Да, но само да завършам по предходният да. ти въпрос, че на огромна разликата между миска и манекенка и модел, моделът това си е професия. Ясно е на модела, каква е ролята. Един модел не на всяка цена е нужно да, да участва в конкурси за красота, да е печели титли и така нататък. Докато момичета, които обичат да участват, защото има такива, които редовно участват на различни конкурси за красота, а тяхната цел и амбиция е тотално и съвсем различна. Но често един конкурс за красота, един трамплин бих казала за момичета, които имат нужната визия и физика, за да преминат на следващ лево, именно а, модния подиум. Така че това е трамплин. Първата стълбица, може би, е печеленето на престижен конкурс за красота. Аз след малко ще питам и за вече работни ангажименти и така нататък. Да, обаче, да, да изчистиме първо с конкурсите. Ами, допълнително казвам, че за участието на международен конкурс за красота. Освен да е красива, да има хармонично тяло, да има сценично присъствие, да има нужната височина, стойка походка и така нататък, владеене на езици, образование, тук вече е най-сложното да има и талант. Без талант, успех на международен конкурс. Почти невъзможно. От да талант е. имаш преди нещо, с, с от което талант, да се занимава. да. Дали да пее, дали да танцува, дали ам, в някакъв спор да е по-изявена. Без значение. Просто трябва талант. Това е задължително. Има ли а, ограничения от към възраст? А, значит, Що, последните... Защото спомена, спомена образование, а пък за образование си е необходимо... Време, години. Като Тоест... цяло, да, но тенденциите на особено международните конкурси е там да участват наистина момичета плюс 20. Okay. А, даже бих казала 23, 4, 5, 6, нали, което предполага вече те да са в процес на следване да, да. На, нали, на някаква професия да са си избрали. Но, честно казано, критериите последните, може би, 2-3 години. Толкова много се видоизмениха и за мен дори бих казала, че станаха абсурдни, а, че не мога да ти отговоря еднозначно на въпроса а, за годините. 2023 беше бум на всякакви за мен абсурди от типа на, на много, на едни от най-престижните световни конкурси, да могат вече да участват и умъжени жени, което тотално разми а, разликата, защото си има конкурс за омъжени жени, то е МИСИС. Съответно, МИС е за неомъжени. Като там правилата от този момент бяха да не е омъжена, да не е раждала и така. М вече такава граница няма. Не искам въобще да влизам пък в а, темата с... Ами да, политика, която тръгва от а, световната тенденция с така нареченото джендерство, транссексуалните да ни се натрапват и да се м налагат това, че все едно е в реда на нещата, нали, всичко случващо се. А, тема, която ако искаш с мен да засегнеш, аз съм много крайна по нея и може би не на всеки зрител това би му харесал. Приемам всички, всеки има право на избор в личен план, но за мен когато нещо се натрапва по този абсурден начин, вече буди съмнение защо се прави и какво стои зад кадър. И най-фрапиращият пример е с а, световните конкурси за красота, точно политиката, която подеха от 23-та, а именно, че а, вече имат право да участват и транссексуални жени. Аз не съм. Което е... За мен неприемливо. Не съм а, на 100% сигурен за коя държава беше. Мисля, че Миската всъщност беше транссексуална жена. На два конкурса за красота вече, 23-та, които се проведаха. В... Холандия, Холандия аз ако не се лъже беше, да, имаш още една, на които спечелиха реално мъже с пълна серия операции, превърнати в жени да го обясня на онези, които терминологията не схващат, нали? защото не всеки е длъжен да, да е наясно с тези неща, което наистина за мен е абсурдно, защото винаги е имало отделни, както има мис и мисис винаги е имало и конкурси за транссексуални. Тоест мястото на okay. такива а, личности, или как да ги назова, които са избрали противоположния пол, те имат а, своето поле за изява. Такова Тоест, нещо има си от назад и във времето. Е имало времето? Винаги е имало, да. И, и в момента факта, че се а, размиват тези граници на мис, мисис и другото, а, за мен е абсурдно. И това не знам въобще до къде ще доведе. Назад във времето нямаше ли ограничения кандидатките, които се явяват, да нямат и пластични операции на такива Да, но хирургически това беше намези? нали, това е някакъв мит, между другото. Никога не го е имало като изискване. Имало го е преди много, много, много години, okay. и а, отново е нещо, което добре аудиторията дне наясно, че това от много години вече не е фактор. А, като всичко тръгна от а, м световния конкурс а, мис свят, мис Глоб и Мис Универс, всъщност, важно е да кажем, че три са най-престижните конкурси за красота за мис в а, света: а, ГЛОБ, Уърт и Universe. Преди години редовно един от тези конкурси се печелеше от а, или Колумбия, или а, Бразилия, или а... Венецуела. Венецуела. А, и всъщност се оказа, че а, в тези държави. А, това да се изфабрикува една мис е привърна в истинска индустрия. И не случайно, случайно може и малко а, хора знаят, че една от, да не кажем, най-развитите, най-добрите клиники в света за пластична хирургия се намира в а, Бразилия, Сао Пауло и де-факто от тях тръгна тази тенденция ам, за хирургическите намеси и общо взето вече нещата придобиха тотално други измерения. Но аз говоря за още 10-15 и повече години назад във времето. Това вече не е фактор. Така че нали и се иска у нези хейтери, които започват, ама тя това си е правила, тя има намеси и така, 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 да са наясно, че това вече не, е, а, не влиза в регламент. Позволено е, Позволено е да. Позволено. И след като е позволено, не бива да бъде обект на хейт. Да, след да като по света това се прави, и между другото в България много накъсен етап а, влезе а, участнички в конкурса да имат а, намеси. Бих казала, че ние сме една от държавите с най-натурални визии. Колкото и странно и налудничево в момента да звуча за някой. В сравнение нещата. с масово м, Америка, Канада, нали, отново за Латинска Америка вече казах, и куп други, и Русия, да не говорим, Украина, там руските а, бивши републики. Добре, да се върнем на тук на местно ниво. Как, как разбирате, че примерно на момиче е свързано с Варна? Ами, трябва или трябва да живее във Варна, или да е студентка във Варна, или ученичка във Варна, или региона, разбира се, нали? да. да хваща доста по-малки населени места около Варна. Така че лесно може да се разбере това. Не е окей, okay, както съм имала неведнъж не случаи на кастинг още се появяват момичета от, примерно, Стара Загора, от Шумен, от дори Перник имаше една участничка, което е потрясаващо. Тоест, няма как. Това Ти е си държиш и проучваш тя. Държа, нещо. да. Държа. Най-малкото може да е от всеки един друг град, но бидейки студентка във Варна, това е прави временно пребиваваща и с право да участва на този конкурс. И се стига до там, че Избираме Елизавет Кравец тя става Мизварна. изварна. Да, истината е, че отново казвам след това беше 18-то издание на Мизварна, откакто аз съм поела тази организация и мога да кажа, че това е най-най-големия ни успех. Въпреки, че 2016-та също имахме пробив. Тогава Мизварна, която беше Габриела Кирова, също спечели титулта Миз България. Тоест това ни е втората, втората Миз България. Да, но бих казала, че Избора на Елизабет предизвика такава медийна сензация заради нейният происход и украински корени че в един момент наистина погледа, който обърнаха големите медии, съответно буквално цяла България, към конкурса ми Варна, беше най-хубавото, което се е случвало. А, и за мен като организатор за цялата агенция, защото Елизабет е модел 13 годишна а, в агенцията и разбира се за конкурса ми Варна, не на последно място за Елизабет самата. Това, че тя спечели а, титлата Мис България, и всъщност това, че се дигна много шум, по-скоро е полезно за, за модата, за твоята агенция, за индустрията генерална или по-скоро пречи? В началото а, скандала беше наистина изключително неприятен, защото в първите 24 часа след нейния избор, основното, което се надигна като вълна, и то не е само варна и регион, говорим лавинообразно в цяла България, беше не да се коментира избора на мизварна, като визия, като е качество дали, дали, дали тя е красива и заслужава, а акцентът беше. М е че тя е украинка, което пак а, отново се връщам на това какво е за мен мизварна. Като знам колко труд, колко бесъни нощи на мен, на целият ми екип, коства, организирането на всяко едно издание, каква наистина зрелищна, какъв зрелищен спектакъл поднасяме на публиката и как това очаквано, и наистина колко много се влагаме в това. И в един момент всичко това не е на заден план, не е на заден план, красотата на, на, и начина по който се. защото никой в България не прави такива конкурси, Тоест, .е. самия спектакъл, самата участничка, която безспорно е невероятно красива, остава на заден план и българина типично в него стил се фаща за последното, което въобще би трябвало да е тема. И това много ме изкара извън равновесие, признавам, признавам си. И изкарах повече от 40 няколко часа без сън, без храна, без нищо. Буквално навряна в а, на социалните профили, за да мога да отговарям на целият този безумен хейт, който се изля, как може Вар... Украинка да стане мизварна. А, след което, а това обаче... е за Мис Варна, не за с България. Не, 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 това беше след Мис Варна. Всъщност, нейната слава, популярност и а, аз конкурса, агенцията ми, влязахме в подсветлените на прожекторите, както се казва, веднага след Мис Варна. Само Миз България те питам, колко, не... е, колко е разликата във времето между Мизварна Варна и МИЗ България? Кога се провежда Мис Варна? Тази година беше много малко. Обикновено е обик... около два месеца, но тази го, тъй като края на август се провежда Мизварна, Варна, Мис България средата на ноември. Но тази година, поради доста промени, свързани с Мис България, Конкурса беше на 10 септември. Значи, горе-долу две седмици разлика. Тези 40 няколко часа бяха кошмарни за мен. Но изведнъж, тъй като големите медии, визирам телевизии най-вече, битиви нова, изведнъж това стана толкова съществено и важно и проявиха огромен интерес към всичко случващо се, отразявайки целият скандал около въпросната Украина, където станала ми изварна. някак си, между другото, аз тогава така ми се промени на гласата за медиите като цяло, защото зная, че винаги се търси някаква жълтинка, някаква интрига, Ето нещо, което продава. точно така, което продава. И бях доста скептична в годините. Имам доста опит, разбира се, с всякакви журналисти, телевизии, какво ли не. А, но този път аз видях как точно медиите обърнаха палачинката, образно е казано. Защото идвайки да правят серия от репортажи а, с мен, с Елизабет, всъщност те видяха безумността на цялата тази ситуация. И самите те отразиха изключително положително цялата ситуация поставиха Елизабет като визия и качества в центъра на обектива, изолирайки това с украински происход и де факто това пренастрои обществената нагласа и мислене относно казуса. И всъщност дългия ми отговор на твоя въпрос, дали това по-скоро е било негатив или позитив, всъщност се оказа, че този скандал беше най-доброто, което ни се случило ever до ден днешен берем плодовете на този скандал. Значи няма смисъл да те питам дали е донесъл бизнес след себе си. Много. Голям, да. И друг път е имало причина да си го казвам, но на шега екипа ми, с екипа, като си говорихме за порем, път си казвам, бето, май, е добре ние да си измисляме някакъв скандал, за да може да ни обърнат малко повече внимание и това да бъде печелившо. Никога не съм го правила, но виждам как това работи. Само, че този път беше от негативно към позитивно и наистина лау Модата, ефект. не е ли част от шоу-бизнеса? Е, Защото да. в шоу-бизнеса скандалите продават и то. Този... Факт, факт. Само че аз съм някакъв такъв идеалист. А, винаги била и ам не работя с а, методите на моите колеги. Никога не съм го правила, защото, както обичам да казвам, съвестта ми най-добре е да е чиста, да си спя спокойно вечер и да, да не съм чак толкова финансово благодетелствана, но поне да ми е спокойно. Така че при мен а, и миските са реални, адекватно избрани, няма купени титли, а, няма нищо от това, което го има на много други места, така да кажа. А, ма който иска да вярва, ти сега, доста сега ти сега слагаш ключето в кутията на Пандора с купените титли Подавам ти и. Подавам че нещо в <говорените> въпроси. и така нататък. Смяташ ли, че всеки път, когато изберат една мис, а няма да говоря за това конкурс, защото нали, присъстващите винаги правят изключение. Но смяташ, че всеки път, когато изберат една мис, особено за мис-България, да кажем, или мис, свят, Гол, Уърлд, една и така как да се израза, заслужилата. Или по-скоро го има момента тази е човек на този или онзи, или е платено за нея, или... Така, разделям въпроса на две. Добре. Значи, от една страна говорим за регионални и национални конкурси, т.е. дадената държава, защото регламента какъв е една ми, за да се яви на дадена, в случая е мис България, mm -hmm. тя трябва да е спечелила преди това регионален конкурс, т.е. да е станала победителка в града, в който е. Така. Това автоматично и дава правото да участва на националния конкурс, дали ще е мис Германия, там Русия, България, няма значение. Тоест, okay. .е. има си начин по който. В момента в който тя печели националния конкурс, да рече Мис България, тя получава правото вече да се яви на световен такъв. А, за това еднозначно няма отговор. Ще ти обясня какво е на световните конкурси като критерии и какво е на регионалните и националните, т.е. три направления. За регионалния конкурс там може и често има покупко-продажба, така да кажем, на титли. Ми София, ми Варна, ми Пловдив, Бургас, да, Стар да, Загора. Да, така и по света. Добре. Но, това не е само България. Или покупко-продажба, грубо казано, или човек на този леонси, нали, защото не винаги е, Свързвам с пари. Да. Точно така. Това го има. Когато говорим за национален конкурс. А това не е тайна. Е, това не е тайна. Тоест, просто те хората, хората не говорят за него. Не говорят просто ей така. Те говорят, защото това си съществува и това е абсолютно безспорен факт, че е така. Наредености има. Не навсякъде, но ги има. И то... Често ги има. Национален конкурс да спечелиш там вече, в зависимост от държавата, в която това се случва, има държави, където никакъв шанс да има корупция относно това. По-скоро за престижа и имиджа на дадена държава, визирам случая една мис Италия, където този конкурс до толкова е в култ, че победителката в него, в случая мис Италия, тя в рамките на годината, докато е мис, тя е със статута на депутати, министри и така нататък. Изключително популярен и а, имиджов е този конкурс. Цяла година нейната програма е толкова натоварена с толкова значими и м м наистина а, имащи стойност, ангажименти, имащи а, смисъл. За Италия като цяло, за благотворителни инициативи, за куп неща, да не говорим за нейното развитие професионално, че Мис Италия е пословещна в това отношение. И всъщност там. Самите организатори никога не биха си позволили носителката на тази титла да е случайна. След като е избрана, трябва да притежава от всичко по-много. И талант, и визия, и а, интелект, и образование, и, и, и хармонично С думи, тяло. С две думи да е най-заслужаващата. Точно така, да. А, Иначе това удря по имиджа на този конкурс и няма как той да има, пак казвам, тази значимост, ако те правиха компромис годините. Отделно от това за тях е много важно Италия на световен конкурс, как ще се класира. Така че чисто имиджово това надделява над а, желанието за корупция и така нататък, ни бързи бързи пари, колкото и да са големите. Защото самите организатори, избирайки една стойност на Мис Италия, те печелят страшно много от нея след това. И едното надвишава другото. Тоест, това е чиста математика. Не биха си позволили, няма защо да го правят. Докато в страни като България, нали, има и други такива, това не е така. И там То вече критериите е са други. Не е ли малко един, извиня, че те прекъснах един кръговрат, кое е първо яйцето е или кокошката? Да, така. Е. Защото ти реално, ако, както казваш италянци, да речем, ако си държиш конкурса на високо ниво и крайният ти продукт, т.е. миската ти или миските, да. ти, са качествени, красиви, интелигентни, добре представящи се, стоящи на сцената, ти ще си дигаш стоеността на конкурса. за това говорим. Именно а, не, че нещо, обаче точно на този принцип е изградена мизварна. Значи, няма как конкурс като мис Варна, в който е вложено толкова много от всяка една гледна точка, да си позволи да избере една м не, до, не до там добре изглеждаща миска, защото някой е предложил едни пари за нея, или някой е ходатайствал да бъде тя. Това автоматично разваля а, имиджа на този конкурс и проваля всички опити, той да бъде единственото стойност и открояващо се нещо в България, свързано с конкурсите за кръстота, защото знаем нивото какво е тук. Тоест, аз никога не мога да си позволя за никакви пари на този свят да проваля 17 години, в които съм градила, градила, правила и достигнала някакво ниво. А, не, че няма хейт, винаги има хейт. Той винаги ще намери да каже някой точно тази ли, но много зависи от ам, а, кандидатките всяка година различни. Важно от тази селекция да се избере най-достойната. Нали? Със сигурност има и по-хубави, но те не са се явили. Това е важно да се знае. Като казваш, всяка година са различни. Има ли случаи, в които, в които да се явяват момичета, да кажем, една, две, три години подред? Да, при мен а, има неписаното правило, че а, извън победителката, разбира се, могат да се явяват до три пъти. Okay. Има Ена такива, барменка. които са се амбицирали да си вземат тази титла, защото тя е много, много, много жадувана. Случва ли Забавай. се да някои момиче да се явява и на, да, да кажем да спечели на третия път? Да. Има пример. Малко е такова холивудско. Като Еми, история от филм? Да, защото аз винаги давам, пример, понеже на кръглата годишна на 5-та, на 10-та, на 15-та, са и на 20-та ще го направя, прави обилейни издания на Мис Варна и в случая последното такова беше на 15-та годишнина, когато а, има а, един специален, не тур, но като спектакъл, пак се оформя спектакъл, спектакъла, изкарвам всички победителки и носителки на тази титла от първото издание 2005-та, т.е. 15 на брой. ми варна от 2005 на насам. И всъщност защо го правя? Защото наистина е невероятно хората да видят, нали, особено тези, които са от по-старите издания, всъщност как изглеждат тези миски, а 10 повечето от тях, по да, родили с деца и така. Значи 15 уникални жени като струни. Тяло, походка, всичко. И когато това го видиш, за мен няма по-голямо доказателство за некорумпиран и абсолютно реален конкурс за красота. Защото получавайки тази титла, за тях наистина това е престиж след нейното спечелване да докажат, че а, не само са заслужили, но да се развият до степен такава, че красотата им никога да не пострадва. Така да го кажем. Просто е като фикс идеи мания. Това е страхотно, което да, преслужива. Да, да. Ами, Що да. А затваряш устата на всички, които в даден момент могат да си помислят да говорят не нещо. наистина, И от сега мислим с екипа ми за 20 годишни юбилей, където ще бъде какво е 25-та година? 20-та 20, 20 ни годишни. Да, това е бъде... 25-та година. 25-та, да, до година. Каната и тази и до година, но живи следващата да сме. година, живи и здрави да сме, това, което ще направя, наистина ще бъде абсолютно безапелационно, защото аз си познавам всяко едно от момиче, са нали, носителки на тази титла и знам техния живот, всичко. Ние сме Откъде като едно голямо семейство. Е как? Те, а, аз съм ги открила, всяка една от тях. Аз съм ги превърнала в това, което колко кое време е, прекарваш Чакай, нека само да, да довършим Добре. още два въпроса за световните конкурси Добре. и после да затварям тази. А за световните конкурси да вършам отговора, нали, който всъщност затварям цикъла от регионални, национални и световни. За за световните конкурси там е въпрос на политика, коя ще спечели. Не е въпрос на коя е най-красива, защото когато оцеят топ 10 и в последствие топ 5, mm -hmm. те изглеждат а, феноменално. Тоест, много е трудно да кажеш коя е. Нали, защото има и въпрос на вкус едно такова понятие. Но истината е, че на такива големи конкурси, те не е случайно, подготовките им са много дълго време, защото. Идеята на журито е да има поглед върху всяка една участничка. Тоест, те минат през много интервюта, събеседвания, вкарват ги като малко ти брадър в едни ситуации, в които ги наблюдават, как се държат, как ще реагират. Един вид самото жури, на спектакъл е една плана да се явят. Ами, близо месец, всеки член на журито има комуникация с участничките. Наблюдават всички. И точно така, да. И всъщност те имат поглед и те самите а, си правят а, собствено класиране много преди деня на, на реално на финала, което всъщност е най-важното, защото да ти се разходи една красива кукла, и да ти обясни как тя очи това, или онова, или има таки амбиции, това е една теория. Но е важно да имаш поглед реален преди това върху момичетата, за да може да се си сигурен в избора си. И на този принцип се формира топ-10, после за топ-5 и вече победителката, както казах, е въпрос на политик. световен мащаб. Държавата имам предвид. Разбирам, да. И на лоби. Да. Добре, а как се избира, нали, спомена три конкурса, Globe, Universe, World и Universe. Да. Как се избира кое момиче на, на кой конкурс да ходи? Значи победителката в националния конкурс трябва да отиде на мис свят. Втората... В нашия случай, в момента Елизабет ще отиде на мис свят. В наш... България никога не е както трябва да бъде. А, нали? Това е ясно. Може би вече на хората. Объркване има. Аз много често обяснявам защо дадено нещо е така. Как трябва да бъде? Към момента, за съжаление, не е така, както трябва да бъде. Тоест, Мис България би трябвало да оти на мис свят. Ама няма да отиде. А къде ще? По, първата подгласничка на Мис България трябва да отиде на Universe, и втората на гру. Победителката в един конкурс, без нека да не е България. По принцип, победителката трябва да отида. На, на Мис Италия свят. трябва да отида мис свят. Така. Първата и подгласничка, да ме второто място, трябва да отиде на Мис Универс. Добре. Втората и подгласничка, т.е. третото място, трябва да отиде на Мис Глоб. Това е по световни правила. Така. Лицензите, правата за тези три престижни конкурса, може би малко хора знаят, се държат от Доналд Тръмп. От край-край време. Той преди да стане президент на щатите, нали, там неговите истории от едно време до голяма степен са свързани с конкурсите за красота, в които той де-факто е главно действащо лице, смисъл като организатор. Съответно, всяка една държава трябва да си плати права, за да може да изпрати първите три а, на всеки един от тези конкурси. Да. Тоест, това струва пари. А, и така, и тъй като това струва пари, в България основният лицензиант Ирина Папазова на Мис България съответно решила, че по друг начин ще се случват нещата. Нали? Това е право нейно. И съответно това е използвано от един друг господин, който закупува или плаща лиценза и правото. На участие в тези три конкурса. Затова в България до ден днешен има альтернативни две мис България. Едната е Мис България основната, другата е Мис България, свят, и а два конкурса ли са? Това са два конкурса, да, а, като официалният този, който прави рина Папазова, а неофициалните са. Тези, които изпращат момичета на трите най-големи конкурс. Тоест те просто подбират кандидатки, които да речем биха могли да си позволят а, възможността да си платят за да бъдат на тези конкурси. Точно това ще кажа. Тук говорим за пари. С... Говорим за пари, да. Говорим за пари. Окей. Okay. За съжаление. А къде ще е, Елизабет? В случая, тъй като м много отдавна не е имало а, комплексно, толкова уникална Мис България, това дори не е мое мнение, всички го казват, а, самите организатори, осъзнавайки, че тя действително има качествата и толкова към качествата, тук добавям нения талант, защото тя е, тя е на световно ниво, да, стезател по спортни танци. Този талант просто е прави брилянтна за световен топ, един от тези три конкурса. И осъзнавайки това, в момента правят нужното, за да я изпратят наистина на един от най-престижните конкурси, но все още това е в процес на преговори. Къде не зная? Ако това не се случи, обичайно Мис България отива на Мис Планет. В Грузия се провежда този международен конкурс. Но за мен би било много по добрия вариант, разбира се, както и за Елизабет, да отида на нещо доста по-престижно и стойностно. Там където е мястото. Да. Защото имаме шанс. Колкото и да е въпрос на политика, тя няма как да остане незабелязана. А и е, честно казано, тази мода с. А, нали, отново се връща на скандала с украинския и происход. Ако това беше първоначален минус, нали, защото българите са малко настроени против всичко, което се случва. Разбахте, а, се По света тенденцията е да бъдат доста така, как да кажа, привилегировани а, в случая, украинците. В случай искаш да кажеш, че украинския и корен по-скоро би бил бъде плюс. плюс. И то огромен плюс. Нищо, че тя ще бъде като ми из България, участничка в един такъв конкурс, но имайки преди визията и сцитичното й поведение, таланта и езиците, които владее, ам, всичко би я наредило в топ 3. Гаранция. Ако не да е победител, подгласничка на 100%. Познавайки начинът, по който се учат много, Това са много силни думи. О, да. Убедена съм в това. Обедена съм, защото а, наистина познавам нея, виждам влиянието и а, отпечатъка, който тя остава, само с присъствието с присъствие. си. А в момента в който човек прекара 5-10 минути с нея, бива хипнотизиран от а, не само красотата, от излъчването и от а, нещата в невидимото пространство, аз които помним, не мога да се обясня. Аз спомням, когато жена ми Христина се прибра от Мизварна, а когато вече беше ясно нали, коя е победителката, тя каза, Мире е ударила джакпота. Такова момиче вика намерила, просто е невероятно. Тази най-вероятно ще станем из България. И това е в мига, в който тя спечели Мизварна. Така е. Така че не съм я виждал никога на живо. Виждал съм само нейни снимки. Много красиво момиче. Благодаря. Не мога да усетя тази е, енергия, за която говориш ти. Но съм склонен да ти повярвам, защото го чувам от много места. Така е и наистина, защото от провеждането на Мис България, въобще и на Мис Варна до ден днешен, аз съм плътна до нея. А, били сме по много интервюта, много събития и виждам реакцията на Хора от всякакъв естество, мъже, жени, эм, няма значение, просто всички са вау. Ние за първ път имаме такава мис България. Не бих казала, че за първи път, просто, за съжаление, остават много нереализирани нашите мис България. Това е проблем. Шума, който се дигна около Елизабет преди да стане мис България, всъщност е причината тя в момента да, да е толкова желана, търсена и работеща, а не толкова титлата им из България. При нея нещата станаха преди това. И... А, беше забелязана и, и като цяло тази титла е дребен детайл. Дори да не беше станало, това нямаше да промени в момента статуса и на търсен модел, така да кажа. И като каза търсен модел, да отидем вече към. Към къде? Към парите. А, така. Кажи сега тия всички момичета, моделки, манекенки, аз продължавам да не правя голяма разлика между тия думи. Какво всъщност моделка Моделка и манекенка е едно и също по така ли? принцип. Да. Що Миска... две думи тогава? Е, не? И то за много неща има по повече от две думи, така че аз, и Аз, в моята глава някой ми втълпил а, представата, че модел е това момиче, дето се снима по снимки, по реклами и така нататък. Не, това е фотомодел. Разлика, т.е. двете различни понятия са модел и фотомодел. Mm -hmm. За модел е нужна височина, плюс тяло, фейс и походка сценична, защото тя дефилира по подиуми. Ето, за мен е а фотомодел тя не може да дефилира. Не, не, че не може, не, че не се прави, но това е рядко. А фотомодел е само за снимки, защото фотомодел може да си висок и 1,40. Окей. Okay. Докато за модел не. Аз, аз в моята глас си ги разделям. Тие, дето, -модел -модел. Тие дето а, дефилират, са манекенките, другите са моделите. Okay. Добре, okay. ми е представата, разбрах. Как те момичета изкарват пари? От какво изкарват пари? И другото, което е, като спечелят такъв конкурс, те, освен, че стават малко по-популярни или много по-популярни в зависимост от конкурса, какво друго се случва? Има ли финансова гледната, финансова награда? Или... са, пак при... Пре, а, преляхме, оплетахме а, конкурсите с а, моделите. Както вече казах, а, ако едно момиче има нужните качества и иска да бъде модел, конкурсите за красота са перфектният начин това да се случи. Защо? Защото чрез участието в един конкурс, особено ако той е адекватен, както е мизварна. Не, че нещо да си го рекламирам, ама наистина подготовката там е повече от месец. А, значи, ежедневни репетиции. Дори да не може да върви. Просто е така, появява се едно хубаво момиче и казва, аз искам да участвам. И казваш, направи един тигел и тя не може да върви въобще, даже върви навътре с краката. За един месец, безплатно, тя бива обучавана, тя, всички участнички, нали, но някои умеят, други не, нали, той е микс, но за да изглеждат всички перфектно на сцена, нашата работа е да ги обучим. Uh -huh. Тоест за това казвам, че за едно момиче, което има качествата, това е Перфектната школовка, участието й в 1, 2, 5, 10, 20 конкурси за красота, защото тя се учи, обучава и преминава сценичната треска, защото свиква да е на сцена, да е под прожектори, да я е снимат, да, да има публика и така нататък. И опита й от конкурси и желанието й в последствие да стане модел, нали? стават много по-лесно, така да кажа. Иначе, ако не мине през конкурси, трябва да се запиша на школа за модели. Без това няма как да стане. Нали? Аз имам okay. школа от много години и го правя. Така че, м момичета, които се вяят на конкурси и нямат идеята след това да станат модели, не печелят а, нищо от тези конкурси. Пак зависи в коя държава се прави. Коя в някоя по-държава с традиции в това отношение тя може да бъде забелязана, може да получи, защото са инфлуенсърството е много модерно, знаеш, за там не са нужни кой знае какви а, качества, нали, а, за да може да се развие един профил, е нужно просто да те следват. Един адекватен конкурс за красота и когато биваш забелязан, може ти да доведе до това и ти да си развиваш профила. Може да има награден фонд да спечелиш пари и така. Тоест .е. конкурсите Uh, дивидендите от там са едни. Докато ако вече си превърнал това в професия, нали, за моделите, да модел. го говорим, станал си модел, там вече всеки един ангажимент uh, бива заплатен. И в зависимост от това къде си модел? Ако си модел в България, значи си жив умрял. Защото това не можеш да се изхранваш посмъртно. А в България много отдавна да си модел не може да бъде професия. То е нещо за удоволствие, нещо между другото. Ако дотираш с развитие на инфлуенсърски профил, това вече е друго. Защото там може да си докараш едни прилични пари, така да кажем, даже много добри. Ако говорим за чужбина, там вече може да бъде професия и в зависимост от психиката ти, нервната ти система и а, амбицията ти, можеш да правиш много добри пари. Бих казала много много. Чувал съм, че нашите най-добри модели работят основно в чужбина. Е да, защото там е проф... може да бъде професия и е професия. Ти имаш ли такива момичета, които твой момичета, от твоите агенция да работят в чужбина? Имам. А... Въпросът ми е следния. Mm, да. Ти, имайки договор с момичето Хикс, да. тя отива да работи в Япония, примерно. Или mm -hmm. Китай, без значение, някъде в чужбина. Да. Тя продължава ли да има отношения с теб или как се случват да. нещата? Значи, случват се последния начин. Ам... Примерно, аз като ам... собственик на модна агенция си имам така наречени ам, модни скаути, агенти, които издирват ам, момичета и момчета с а подходящата визия. И ако открия такъв такова момиче или момче, премине школата за модели, реално вече го вкарам в базата данни и започне да работи като модел, това задължително върви с договор, който се сключва между агенцията и дадения модел. В последствие, ако този модел а, излезе да работи в чужбина, агенцията откривател, с а, която има договор дадения модел, се води така наречената агенция майка. Агенцията майка си получава винаги 10% от прихода. Всичко останало се разпределя вече с съотношение между новата агенция или агенции в чужбина и дадения модел. Разбира. Това е практика в цял свят. Агенция майка и агенцията към която работи модела в дадения момент. Да, това е сходно като с футбола. Ако си станал футболист от Еди Кой си клуб, след това те продадат. Всеки следващ трансфер генерира някакви приходи да. за първият ти клуб. Знам, че ти си много на ти стат, а тема, Си, аз така си ги обяснявам нещата ами по-лесно. Да. горе-долу в модата е по абсолютно същия начин. Така че нищо не се губи. Откъде идват най-многото пари в ангажиментите? Реклами, видео, списания, а... модни марки, дефилета, не знам. Много е различно, защото ако даден модел е направил име, парите идват от всичко. Ма от всичко. Дори, че дишаш до такава степен. Говоря в чужбина, нали, по света. А, всяко нещо може да ти носи пари. Ако нямаш е чак така, ако си по средностатистически модел, а, бих казала, че ам, снимките, т.е. фото се рекламно лице да си на дадена марка а, особено ако марката м, предлага по-пълна гама от типа на ам, каталози, на ам, телевизионни реклами, защото много зависи т.е. хонорара се определя от това, ако говорим за снимки а, тези снимки за какво се използват Тоест, ако се използват само за социални мрежи, конорара е един, не мек по-нисък. Ако се използват за сайт, за билборди, нали, над граждан, за ам, разни рекламни материали, за телевизионна реклама и така нататък, всичко това носи допълнителни, допълнителни, приходи. приходи да. И от там много зависи. Тоест, еднозначен отговор няма, но при всички положения Фотосесиите и, и това да си рекламно лице на даден бранд е най-добре платения вариант, бих казала. Но отново и тук подчертавам, че много се промениха нещата, защото така нареченото инфлуенсърство много разбута по света, въобще в световен мащаб всичко свързано с а, професията на модел. Изключително много. Защото излиза така, че един професионален модел, който от години работи си изкарва парите с много труд. Повярвайте ми, това не е лесно. Някоя си госпожица Хикс, която посредством просто определени познанието на механизмите, лостовете, които ам, предлага Instagram или Тикток, или Айде, Фейсбук вече не е до там. А, и разбирайки от. Ам, програми като FaceApp и там производните му и изглеждаща и приличаща на нищо в реалния живот. Примерно представи си 50, не е много добре изглеждаща, но разбираща от другите неща, които изброих, може да превърне и има много примери такива, профила си в толкова печеливш, че модел, който от години работи, от години се трепе, труди и така нататък, да прави 10 пъти повече пари от нея. Което е безумно. Защото това не е реално, това е, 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 е да, много измамно, но печели. Да, да, всичко стана вече, скрити сме зад е, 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 една визия, един образ, който е изкуствен, но който може да бъде много печеливш. ако ти не случайно, не знам дали чу, че вече има... Профили на, на, на такива изкуствени аватари, които правят профили и генерират вече страшно много приходи. А то реално не съществува. Да, вчера си говорим с един такъв човек. Да. Така че много се разми и това навлиза в нашата територия зверски и, и, и много негативно се отразява, признавам го, на нашия бизнес. Говоря, модния. И тук вече отиваме към една посока, която аз от самото начало искам да зачекна. Така ли? Да. Таква? А проституцията? Айде бе, къде отидахме ние? Колко хубаво си говорихме. Значи, върти с очи, трябва да стигнем до проституцията. Еха. Митови легенди има за каталозите с момичета за поръчване в модните агенции. Еха, ами, както казах а, преди малко, Нитовите легендите винаги съдържат а, доза истина. Нали знаеш? Най-перфектната лъжа е она, която съдържа... Знаеш. А, така, че не мога да отръка, защото ти си ми близък, и аз не мога да те лъжа, <laughs> не мога да отръка, че това го има. Мога да кажа, че при мен го няма, ама то какво и друго да кажа, но... Който ме познава и познава работата на моята агенция, знае, особено в един град като Варна, да, да не говорим пък, че България си е едно а, село, без да искам да убия любимата ни родина. Такива неща бързо се разбират, така че аз гордо заявявам, че такова нещо при мен няма, но по света го има. Да, да разиграем една хипотеза. Идва едно момиче при Тебе което е много хубаво и ти го харесваш. Подписваш mm -hmm. договор и тя става твоя моделка. Да. И в следващия момент обаче идвам аз, който имам възможности и ти казвам, Мира, господица Хикс, на мен много ми харесва. Искам да я ползвам, ама не да я снимам. И какво се случва? Ми тихо го разиграваш, само аз за 18 години, да 2 2005 до, до момента, този филм съм го играла. Играла, играла, играла нееднократно. И то точно защото понятието модна агенция задължително в представите на хората се свързва и с възможността да си поръчаш момиче чрез заплащане. Тоест, битувайки а, този мит, както ти каза, а в, в момента, в който аз направих моя, моята модна агенция, айде не веднага, но да речем 6-7 месеца по-късно, започнах да получавам такива заявки. Това е шок. Нали, беше шок, вече не е за мен, но няма как да се развенчае този мит. Тоест това, че при мен а, не се е случило, няма се случи, не означава, че мога да променя представата на хората за тези неща. И дори имам а, един много фрапиращ случай на човек, който ми е близък и който до ден днешен ми вярва, че това го няма и мисли, че само на него му отказвам. До такава степен, нали... Да, какво би се случило, казвам ти го, защото на мен ми се случва често да водя такива разговори. В началото казвах абсурд, как може, нали, бях така много а, наивно потресена, неопитна, бих казала, в реакцията си и възмутена и много мислех, страдах как може до следващия път. Но в годините се уверих, че това нещо няма как да избягам от него и за да изглеждам по-адекватна в очите на хората, казвам, че просто в моята агенция нито едно от момичетата не е склонно за никакви пари да направи това и че аз не го толерирам и че не мога да помогна. Мога да съдействам за контакт с хора, които се занимават с това, и да си оправят а, ли, техните там желания, нагони и така нататък. Казвам на по прост виж какво аз не съм сводник, обаче да. познавам сводници, Дочно. ако искаш ще свържа с тях. Не се шегувам, може да звучи така доста дръско изречено от мен, но си признавам, че а, във времето се принудих да обърна нещата по този начин, защото наистина си давах сметка, че звуча нелепо и никой не ми вярва. Естествено, никой не се е възползвал от това, че мога не, да, го направя така. Да. Това беше на мой трик, нали, в интерес на истината, а, да звучи убедително, че мога, няма никакъв проблем, има го това, нали, на други места, ще направя всичко нужно, защото той ми е много приятен или близък, нали, услуга ще направя, но не искам да участвам в това и разбира се, нали, слава богу, защото ако някой беше казал, окей, нали, дай да ви... Ще, ще си в друга а, ситуация. Щях, да. Но нали, не ми се налага. Ами какво, ако някои от твоите момичета всъщност реално си, си, си припечела по този начин? Отново съм откровена, Всички мои момичета знаят, и, и не случайно казах, че ние в VIP Fashion Group сме като едно голямо семейство, защото аз първо познавам. Много добре всяко едно от работещите ми момичета. Не говоря за такива деца, минали заминали, участвали в някоя друга мизварна, минали през курсове, нали, но, но те Активните не са стигнали модели. до точно така, така наречения активен модел. Всеки един активен модел а, аз съм приятел с него преди всичко. Знам. Има ли Всичките, гаджета, няма ли гаджета, какво прави в момента, нали, знаем историите на всички. Впоследствие тези, които се омъжват, нали, имат деца. Комуникирам и общувам до ден днешен съм близка с абсолютно всеки един а, бивш или настоящ мой модел. Няма как да се случва нещо и аз да не разбера. Най-малкото ако се притесняват от мен, и естествено нямам ми споделят такова нещо, някой друг ще ги издаде. Дали, това е абсолютно. И те много добре знаят, че ако разбера нещо такова, а аз ще го разбера рано или късно, първо изчезват, смисъл мигновено агентства няма да се свързва повече с нея, а, второ губи мен като приятел и човек, който винаги им помага за много неща. И трето, една дънга си слага, която ще отлъчи от доста готин приятелски кръг и малвата, която ще тръгне за нея, е убийствена, така че тя трябва да се изнася от варна. Или там, където е в който. Защото нали? има модели в различни други градове. Да. Тоест, залога е много голям. Така съм ги наплашила от малки. Защото аз е толерираш по 13 начин? Не, абсолютно. Аз не толерирам. Не само проституцията, не само. Аз ги контролирам дори и в а, поведението им на обществени места, в а, алкохол, други субстанции, а, честа смяна на партньори, Партнери. ако право ме разбира, защото нали, те етикетите много лесно се лепват в днешно време. Тоест, мой контрол е като на втора майка. Даже бих казала, че често. Аз знам повече, отколкото собствените им родители за тях. И, а, и това ме прави много ценна, истински ценна за, за тях. Тоест, когато видя драма, буквално се захващам с едно ми дете, и докато не я извадя от дадена ситуация, където е залитнала, нали, говоря в случая в женски род, макар че имам и много момчета модели, но с тях, слава богу, не се разправям толкова. Те са ми по-лесни, така че, никакъв шанс. Но съм имала един единствен случай за толкова години, то беше 2, може би 8-9, т.е. по в началото в началото. зората, но пък това бяха най-силните години на, на агенцията ми. А, една, един мой модел, в който аз бях инвестирал страшно много, защото беше така да кажем, по-различна, чисто физически смесен происход. А, от нищо я направих нещо, защото аз много се инвестирам във всяко едно момиче, което вида потенциал. Инвестирам страшно много време, енергия, средства, кое е нужно, за да я превърна в а, машина за пари. Шегувам се, не в наистина, нещо, което би било ценно и за нея, полезно и в живота, естествено, и за целта на работата. Разбрах, че в момента, в който славата я нападна, както се казва, след около две години инвестирано от моя страна много голямо, а всъщност тя се е подхлъзнала и е тръгнала точно по този път. Нали, естествено, не го чух от нея, разбрах го, не повярвах, направих разследване, и се установи се, че е така и извиках я на разговор и просто й казах, че нали, отброено от момента на нашата раздява след този разговор, просто не желая по никакъв начин моето име, името на агентата свърза с нея, че желая всичко най-хубаво по пътя, който е избрал да поеме и че сега няма да ме разберем, но след години ще осъзнае, че това, което е решила да прави, м ще доведе до невъзможност да създаде хубаво семейство. Много момичета в стремежа си ли да излязат от село и избирайки по-лесния вариант да тръгнат по този път, идвайки в столицата или в някой голям град като Варна. А, не си дават сметка, той е се на всичко, на всяка цена, за да имат хубави чанти, почивки, а, скъпи а, ресторанти. Още той е бляскав живот и са склонни на, на всичко. Но не си дават сметка, че годините ще се изнижат, че етикета веднъж като е лепнат, той м не се отмива. И години по-късно, защото има много примери, нали аз в момента не мога да говоря с имена, но разбира се като човек, който е в тези среди, който знае много неща, а, знам толкова много истории за това как си провалят живота заради един такъв избор, включително за едно момиче, което години е било в тази сфера за която ти започна да говориш в древната, така, в древната изневиделица, професия. Да, а, и съответно излиза, разбира се, иска да си изчисти имиджа, 2-3-5 години, а, не прави нищо, той си извън древната професия, съответно среща принца на Бялкон, сватба, всичко както е по фюмите, две деца, само че, Малкият детайл, че този човек, когато се, се влюбва, се захваща с нея, влиза в брак, деца едно-две, той не знае за това, какво тя е правила пет години по-рано и кикс години извън, тоест преди тези пет. И става така, че ненадейно разбира. И то по много нали, брутален начин, такъв удръщ, а, като товарен влак, мъжкото то няма, его. То няма лек начин по който да разбереш, да. че жената ти е била. Mm. <сък> така. И, има начини и начини. Бе, било е доста така тежко. И, съответно, това доведе до тотален срив, разбиване на семейството. И в момента две речи са супер нещастни. Тя. Трудно се оправя и нещата са много тежки, защото няма как да избягаш от това минало. Тоест, аз смятам, че всеки един човек а, може да се промени, нали, може да е вършил много глупости в живота си, а, но има неща, които би могъл да ги, как да да си ги спести. Да, има неща, които са преодолими така да кажем. И възходящата промяна към добро, нали, а, е нещо, върху което ще се фокусират важните ти хора, за които има значение твоето тъмно и минало, така да кажем. А, дали ще са наркотици, преодолява се след като си изчистен, след като си успял, след като си се преборил, дори нали, казваш, Евала браво, той е за пример. Дали ще Хаба. затвор, Попухол. примерно някакви простоти, които са наложили затвор. Също може. Хазар също може. Но нещото, което съм се уверила, че е пагубно, неотменяемо и непоправимо, това е проституцията при жените. Това не може да е. И, че, то не е не случайно и не случайно е имал на приказка няма бивша. Трябва да не използвам думата с К. Така е, да, но дори това е много относително, защото в крайна сметка в днешно време е много трудно да, е, ако ти попитам какво означава това с К, смисъл какво влагаш е термин, много трудно може да ми кажеш това понятие или... Аз си влагам директно проституцията какво... в него. А, лично проституцията аз. е едно, лично аз. ама Ема, когато няма пари, а има просто безразборност, поради пориви някакви. Да, това е нещо да различно. Да, да, е нещо, спереш, е нещо различно. Когато има пари, то си е ясно названието. Докато другото, нали? Затова казвам, там, нали, по-е. Там е сивата зона. Света да, е по-благосклонен, нали, да кажеш, да е, млади години, луди години, нали, а, не може да се се измери с колко трябва да са, че да не си с този етикет. Но има ли плащане? ето, скъпи, коя камера да гледа. Която си избереш. Момичета. А, това е до живот. Рано ли късно, защото едва ли а, някоя мила дама в розовия период би седна и казала, виж са, любими мой, аз да ти кажа, защото искам да съм честна всичко за мен. Нали? И да си каже, че той да е да ясно окей ли е, не е ли окей. Нали? Може да е откровена, ама това ще си го спести. Обаче, някой прекрасен ден това излиза от долапа и води до. Казвам, ги до го, съвсем. Така че а, не е нужно. По-добре понятието ска, mm -hmm. отколкото другото, древната професия, защото едното се отдава на буйна младост или нещо си Едното другото. се прощава другото едното не. се прощава, другото не да. Има значение. Човек трябва да мисли с главата си. Защото рано или късно си плаща цената. То за всичко е така, но има цена, дето цял живот не може да платиш. Каква е ролята и мястото на мъжете в, в а, модата? Ще отговорихме, модели, манекенки, да. момичета. И те жените са по-интересни, в че мъже. Еми да, ли, ама пък мъже има хубави мъже. Е, сега примерно, по да. покрай игри на волята аз последните два сезона разбрах, че в, а, и в един и в други има доста. Айде не доста, но няколко модела, мъже. Факт, така е. Няка си тая, тая индустрия, защото това модата си индустрия. Така, е, да. много, е много не, несправедлива към, към мъжете. Много си прав, като един а, така а, човек с а, обща култура по тази тема, много точно го каза. За съжаление а, мъжете, модели са. Изключително, как да кажа, страдат от в пъти по-малко възможности за ангажименти, отколкото жените. Това по света е така, е България е така, и ам, като цяло не знам в какво се изразява причината, но винаги. Винаги превесе към дамите. Разбира се, по света понячето мъж-модел, нали? Един мъж-модел може да изкарва много пари. Може наистина. Да модел много. мъж да изкарва колкото един топ-модел жена. Може, да. Може. Може, но зависи къде се намира. Само за протокола мога да кажа, защото в по-предната част на разговора говорихме за нали, различните държави. Това е интересно, но пропуснах да кажа една Турция. Да спомена за Турция. Значи, в Турция първо те са лидери в много отношения, но силата им а, относно индустрията с конкурси за красота е на изключително високо ниво, както разбира се и киноиндустрията. Там двете неща върват ръка за ръка. Защото а, 50% от. А, Актьорите, красивите мъже и жени, които виждат зрителите в турските сериали, които са наводнили ефира, не само България и по света, и стават все по-търсени, така, касови, бих казала. 90% от а, красивите визии, които виждат хората, са взети от конкурсите за красота. Тоест, такава пряка връзка има киноиндустрията с. А, а, с Модната индустрия. модната индустрия. Не, не с модната. С модната, да, но всичко тръгва от конкурсите. Значи те за това са на много високо ниво. Защото в Турция... Тоест трябва да разграничим конкурсите от, от модната индустрия. Това са две... Хем, хем са свързани, хем, хем са, свързани, са различни. Хем не. Първото е конкурса за красота. Защото това е източник на откриване на бъдещи модели. Тоест... В Турция на всеки един престижен конкурс за красота там са много, там са над 10 mm -hmm. тези, които са наистина на топ ниво. Нали, освен мис Турция, топ модел на Турция, какъв там супер модел, има и още N наброй, които са много а, популярни. На всеки един такъв конкурс присъстват представители на N брой модни агенции на самия конкурс, даже често са и в жури. И задължително различни продуценти, там хора, които са свързани с а, а, киноиндустрията в Турция. Няма конкурс, на който да няма внушително присъствие от двете сфери. И какво правят? Значи, първо, а, за тях няма значение победителите, има значение селекцията. От всеки един конкурс се избират N на брой мъже и жени. Които канят в а, агенциите си и да ги провод за модели. От всеки един конкурс избират лица, които им така, правят впечатление, и започват да ги обучават за целите на, на... Киното, и киното и на телевизията друго написано е правилно, абсолютно, даже може, ако ти е интересно в Google да си направиш справка на това, което ти говоря. Станала ли си мис Турция или мистер Турция или първи, Първа подгласничка или подгласник или втора на Мис Турция, Мистер Турция или някои от популярните конкурси, това задължително ти отваря а, вратите а, към киното и 80% от тези спечели такива конкурси са правят луди пари в киното. Конкурса им гарантира, че те ще станат или модели, а да си модел в Турция, значи покоряваш света, не само Турция. Гарантирано или си в киното, или на двете места. Тоест гаранция е. е. <сък> значи, че нали, разбира, че в България, ако залога е. Прияно, участвай на Мис България или Стани, там Мис Варна, Мис Вранца и нещо си, защото отиваш на Мис България. Обаче на Мис България, отидеш ли, ако се класираш топ-5, това ти гарантира кариера. Многомилионна. Е, ти не нали се сещаш това, как ще активира истински красивите българки да участват и тотално се променя филма. Просто при нас проблема е, че м няма какво да им предложим. Тоест аз от моя страна на, а, на всички участнички в Мис Варна, респективно на победителка подгласнички, тия го знаеш, наградния ми фонд колко е голям. Мис България за последните 10 години сборно няма моя награден фонд на една Мис Варна. Наистина се старая те да получат много, но аз не мога да ги вкарам в голямата индустрия. Това е работа на организаторите на Мис България в случая. Да. Ако това се промени, нали, то като ефект на доминото, това ще промени качеството на целепроцес. всички. Абсолютно целият процес. Защото Турция е наша съседка и ние само ако пример вземем минимален от там, нещата могат да се видят. Защото знаеш колко холивудски филми се снимат тук, какви неща се случват. Между другото, в тази връзка е една скоба, защото това никъде не съм Даже то още не е факт, ама няма да ми се сърди. Uh, имах uh, онзи ден, понеже сме близки с Мариан Вълев, актьора и uh, продуцент. Uh, ми се обади с uh, желанието да участвам в един uh, негов проект, свързан с uh, uh, платформа в която фигурират мени от най-добрите ни млади и не сами популярни български актьори, а, която се използва от а, там холивудски чужди продукции, когато искат да снимат, от там, от тая база данна, кастинг агенции, много знаеш какво представлява, да. предполагам, Uh, и съответно отваря нова директория и иска да работи с uh, моята агенция, с мен, uh, в която да присъстват uh, само професионални модели. Това не го е измислил той, това по цял свят се прави. Защото хората искат да гледат красиви лица. Нали, и тук това е част от отговора за мъжете модели. Значи мъжете модели много често участват в филми. Видиш ли в даден филм чуш красив мъж или жена? Провери в Google, чукни да видиш, че задължително има нещо общо с а, конкурс за красота, моделство и така нататък. По цял свят. Никога не съм се замислял. Пробвай да видиш. Особено пък в Турция. Значи, чукни, виж, мис Турция 2015. И излиза ти в Уикипедия, uh, нали, как се казва и пише, станала мис Турция, отделно е станала още някакви други конкурси, е спечелила и отдолу гледаш колко филма е, е участвала и там на какви подиуми е дефилирала. Еми, супер! То това е пътя. Да. Просто можем да взаимстваме. Нали, тук апела не е към мен. Освен ако аз не вземам из България да го правя. <laughs> Някой ден, може би. Но, Биви вече. се захвана с такова нещо. Да, на времето бих, но сега. Малко вече съм изтощена, изчерпана, защото аз, освен ми правя голям моден форум, вече който дава така възможност за участие на всичките ми професионални модели, с дизайнери много работя. Тоест, моята работа е много широкоспектърна и тъй като ресурс много голям хъбия време и енергия за Мизварна и нямам намерение да се отказвам поне за сега, ако подема още едно детенце да си го отглеждам от нула, а, си ще се разфокусирам от другите неща, които правя. И така. Ама аз съм човек, който обича предизвикателствата, така че никой така е. не се знае какво и как. Какво? Ама сега Елизабет ми е на мен, така че не мога да се занимавам с други работи. Това ще е така. Какво предстои на Елизабет от тук нататък? Знаем ли? Да, разбира се. Какво й е предстои? Тя не спира. Всеки един ден. Uh, е пълен с uh, много и най-различни ангажименти. Uh, официално това никой не го знае, пак тук при те го казвам за първи път. Официално от януари вече се премести да живее в София, тъй като възможностите и ангажиментите uh, налагат тя да бъде тук. Разбира се, лятото ще се прибера във Варна, защото пък ще ми трябва там. Няма как да остане тук. А, и съответно, имаме вече реализирана първата корица на списание Дива с няколко вътрешни страници. Брутална е фотосесията. Мм, сега предстои да снимаме корица и. и няколко вътрешни страници на списанието сватба. Имаме предложения от ЕЛЕ. Съответно е рекламно лице на няколко модни бранда. Няма да ги споменавам. В преговори сме на редица други. Предстои нещо, което няма как заради договор да издам в момента, но ако... А, ако ако ме поканиш отново на, на интервю, което нали, ще има за какво още да си говорим... След а, месец. Вече ще мога да говоря свободно за това, но мисля, че а, нещото, което и предстои, а, наистина ще изстреля в космоса, макар че тя и към момента така, доста добре върви. Да кажем, че бъдещето да. пред нея е светло. Много, да. Много светло. Много се рамам за нея, защото наистина го заслужава и аз го заслужавам. Защото в крайна сметка. Това е моята цел, да откривам, да създавам и да се радвам на плодовете на моя труд, да виждам момичите ми реализирани, в последствие да ги виждам щастливи в личен план и така. Това са цели 18 години, така че... То не е, може би, като не знам дали сме на финал, защото ми се струва, че много време говорих. Ми, в общи линии аз си поизчерпах въпросите. Да, да та, на, на уми ум беше нещо, което сякаш звучи като за финал. А, аз съм. Наистина изключително щастлива, че успях да превърна страстта ми към модата и красотата в професия. Малко хора могат да се похвалят, че работят и правят пари от това, което обичат и истински им достава удоволствие. А, и истински вярвам, че когато човек влага душа и сърце в това, което прави, то успеха е неминуемо гарантиран и наистина впечатляващ. Това май е въжи за всички сфери да, да, за това не влагам първо лице единствено число, а казвам, когато човек влага. И това е моят апел, хората да, да правят това, което обичат, да влагат страст, душа, сърце а, и разбира се да правят това, което умеят. А, ако им липсва нещо, което не го разбира, да не имат най-добрите. Защото това винаги е била моята формула за успех. За всичко, което аз правя, нали, то е творчески процес, аз може да съм водеща фигура, обаче сама никога не бих успяла. И моето мото от ден първи е било да правя онова, което разбирам, да се развивам за нещата, които не разбирам, а до тогава да наемам най-добрите в сферите, в които аз не се чувствам достатъчно добра. И тази сглобка е, е успешната формула. Защото в България малко се мъчим да правиме всичко в едно, да сме професори по всичкология, а то няма как. Окей, нали, okay, ама екипността и това да си знаеш мястото, къде си позициониран, а да не фърчиш в облаците е много важно, за да си то, реалист... Това е най-голямата най тайна. Да имаш добър екип. Добър екип, да. Защото в крайна сметка, сам човек, не може да направи. Да не, си мислиш, нищо. че си най-добър във всичко, защото, според мен, няма такива хора. И има такива, които си мислят така. Ага, си мислиш едно, ма да си е друг. Но, така че. Това смятам, че е най-успешната формула. Виждам, че и ти така, действаш по същия начин и мислиш, както и аз. И много да се радвам на, на развитието и на въобще възхода на всичко, което се случва и при теб. А, с малки стъпки, ама важно е да вървим в правилната посока. Важно е да има еволюция. Лошо е, когато има а, инволюция, не е добре, когато има застой. Така че. Възходящата линия, добре. Точно така да се развиваме, да сме да. живи и здрави и да ходим в правилната посока. Най-важното. Пожелавам ти го от сърце, и още външно ти благодаря за това, че ме покани. Аз ти благодаря, Си че гори. дойде, а сега е момента да кажа на хората да се абонират за канала и. Лайк. Коментар, пишете коментари и хубави, и лоши, аз ги чета, на едни отговарям, на други не, тието не ви отговарям, постарайте се повече, а, може да последвате мира в всички социални мрежи, така че благодаря ви, че гледахте и от тук нататък председат още много интересни видеа с много интересни хора. А на тебе още еднъж благодаря, благодаря, че... Благодаря ти и аз. Успех и вчера. Айде, аз си завършвам епизодите, така ставам и си излизам от кадър и който, каквото иска това да прави. Добре. И кучето се разлая. Ооо. Oh.